Всичко, което съм е автобиографичната книга за живота на актрисата Деми Мур. За първите изтъпки като модел и актриса, за предизвикателствата в брака из Брус Уилис и съхраненото приятелство помежду им, за борбата с килограмите и колко важно е да обичаш тялото си, за любовта и сащан къчер, страстна, изпепеляваща, ограбваща, за смелостта да се отласнеш от дъното и да започнеш от начало. Това се крие между страниците на всичко, което съм. Детството на Деми преминава много тежко, с родители алкохолици, ставала е свидетел на скандали и насилие. От ранна детска възраст тя страда от много видове зависимости. Имала е бурни връзки с много любов и трудни раздели. Деми Мур първа получава най-големия хонорар даван за женска роля, равен на онова, което получават мъжете актьори. Причината да се превърне в най-високо платената актриса в Холивуд е ролята и във филма на Ридли Скот Редник Джейн. В него тя се превъплащава в жена, която не отстъпва по сила на мъжете. В друг популярен филм с нейно участие Стриптиз пък показва какво означава една жена да владее до съвършенство тялото си. Именно заради тези роли Холивуд не й прощава. В единия случай представя жената в лоша светлина, а в другия злепоставя мъжете. Отгоре на всичко и плащат за това. Тя променя стойността на парите с ролята си неприлично предложение, където си партнира с Робърт Редфорд. За дух, най-емблематичният филм, който Мур играе главна женска роля, получава добри отзиви. Единствената сълза, която проронва в него, е определена като най-достоверната на екрана. Интересното в случая е, че Деми не умее да плаче, макар живота ти да е поднесъл най-тежките травми още от детството. В книгата всичко, което съм, няма сензация – това е една увлекателна, интересна автобиография, една житейска история, която ни учи, че никога не е късно да загърбиш миналото и да отвориш нова глава.